към медитация за отваряне на сърцето по идея на Луис Хей. Настанете се удобно, затворете нежно очите си, освободете напрежението от раменете и поемете бавно и дълбоко дъх. А сега издишайте. Направете го още веднъж. Дишайте. И издишайте. И още веднъж. Дишайте. И издишайте. Дишайте. И издишайте и просто пуснете всички тези неща, които са заседнали във вас. Днес е специален ден и не искаме да носим никакви стари неща със себе си. Сложете едната си ръка на сърцето и едната на корема. И докато дишате тихо, забележете колко успокояващо е това. Имайте предвид, че можете да правите това по всяко време и навсякъде. Можете да се почувствате по-добре с простите жестове и със собственото си дишане. Наблюдавайте как ви успокоява. Това позволява на миналото да си отиде. Дава ви усещане за безопасност. Вие сте тук за себе си. И докато освобождавате миналото и дори до този момент, вие позволявате на цялото си внимание да влезе в този ден, този час, този път. Насочете цялото си внимание към този прекрасен, прекрасен ден. Позволете на сърцето си да се отвори и да направи място за всичко добро, което е подготвила Вселената за вас. Всичко в моя свят е наред. Всичко в моя свят е наред. Всичко в моя свят е наред. Аз ви благодаря, че бяхме заедно и ще съм благодарна, ако се абонирате за моя YouTube канал или го препоръчате. С обич и благодарност и с пожелание за един прекрасен ден. Благодаря ви!